Здравейте! Поради големия интерес на 13, 14 и 15 октомври в офиса на Sport Scholarships EU в София ще проведем поредните индивидуални безплатни консултации за спортисти и техните родители, желаещи да научат повече за възможностите за получаване на спортни стипендии в САЩ. В разгара си е и кампанията ни за рекрутиране в колеж и университет за спортисти, родени 2005, 2006 и 2007 година. Продължителността на всяка консултация е 50 минути. Може да научите как работим с представените от нас спортисти и как помагаме. Ще ви разкажем и многобройните успешни истории на наши клиенти, учещи в момента и вече завършили в САЩ. Също така ще направим и напълно безплатна оценка на възможностите за реална реализация на всички кандидати. Ще разясним и най-новите промени, тенденции и правила на асоциациите, управляващи студентския спорт в САЩ. Ще представим и новата ни собствена електронна система за рекрутиране. Ако желаете, има възможност да проведем консултациите и онлайн в Zoom. Sport Scholarships EU е най-успешната агенция за спортни стипендии в България с над 150 пласирани спортисти в колежи и университети в САЩ. Моля, обадете се предварително на 0888 174 714 за записване на час. Очакваме ви!